Пътувам към Банкя. Там живее правнукът на Райна Княгиня. Здравчо Здравчев. За него знам, че е председател на Националното сдружение Стари възрожденски и поборнически родове и че ревностно изследва историята на предците си. Здравейте! Много се радвам да ви видя. Добре, това, здравей, което не знаех, е, че е чувствителен, емоционален, състрадателен и по бащина линия рода му идва от дълбините на Родопа планина. Оттам и името му е едно такова – здраво, силно. Казвате, че Здравчо идва от Родопите, пък можехте и да сте Райчо. Естествено, предимство има бащиния род. За името. За името, за името. Освен това мога да кажа, че в нашия род има страшно много жени, носещи името Райна. Това е традиция, както и името Иван. Иван Дипчев, син на Райна княгиня, е дядо на нашия домакин. Иван Дипчев участва в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, като проявява смелост и военни умения, за което е награден многократно с ордени и кръстове за храброст. Тези ордени блещукат вътре в душата ви, носейки цялото това историческо знание, гордост, но и бреме, може би. Всеки прави своя генерален избор в живота. Това дали да бъде по някакъв начин достоен на предците си или не. Казвате, дядо ви стои зад гърба ви и буквално надничам. Дядо ми, да, той е най-голяма фигура. Това е неговото и бюро. Аз съм горд, че всъщност в момента съм се ползвам неговото бюро и неговия бюст се намира тук. Мога да кажа, че той е герой от войните. 8 пъти е раняван, 5 кръста за храброст има. И това е най-големия син на Райна княгиня. Наистина е много, много необятна историята на вашия род. Където и да имам чувство, че където и да копна, вода ще излезе. А вие от този кладенец, който сте пили толкова дълго време на вашата историческа ценност, коя чаша беше най-горчива? Хубав въпрос. Най-горчивата чаша беше всъщност, когато аз разбрах, че дядо ми е осъден абсолютно незаконно. Това беше една гавра с законодателството, което и когато прочетах този документ, разбрах, че в тази държава да криеш потеклото си, това е всъщност най-големия проблем, защото постоянно казаха, ти не говори много за дядо си, не говори за него. Та най-горчивата част е да не мога да излезеш и да кажеш, кой е дядо ти? Това е недопустимо. Трябва да се прекрати. То мина. Знаете ли, не знам как е минало, но ние до ден днешен не можем да му свалим присъдата. Отказаха ни. Защо? Просто закона, който е създаден за реабилитация на тези хора, не работи. Моя дядо Иван, най-големият син на Райна княгиня. Той не е реабилитиран? Не. Да, горчива е чашата. Впрочем, Райна Поп Георгиева се е казвала Райкя. Райкя, точно така. И ние имаме документи, за че се е казвала Райкя. Как става преименуването ѝ? Преименуването, малко хора знаят, че преди това
в България си играла, от 1830 година си играла една пиеса «Райна княгиня българска». И именно това е в основата по-късно да се възприеме името Райна. Райна има 5 деца. Съпруга ти, Васил Дипчев, който е бил учител и войвода в Працигово, по-късно е кмет на Панагюрище. Заедно с Райна и децата обаче се преместват да живеят в София, а причината – той е избран за народен представител в 2 велики и 1 обикновено народно събрание. Умира много рано, защото е пребиван като затворник в Черната джамия, обвинен като краен русофил. Райна княгиня остава вдовица и получава мизерна държавна пенсия. Въпреки това посреща и храни в дома си всички опълченци, които живеят в недоимък. Когато се включва в редиците на панагюрските въстаници, тя е едва 20 годишна, като характер опърничева, но стройна руса девойка с особен чар и неустоима сила, която строи от нея. Райна Поп Георгиева ушива знамето, тъмно-зелено на цвят, с 2 лица и поръбено с сърмена ивица. Размерите му са 2 на 1,5 метра. Върху него са извезани, изправен на крака, златен лъв и надпис «Свобода или смърт». Това знаме е не само отличителен знак на българските революционери от Панагюрски окръг на Априлското въстание през 1876 година, а е символ на националните ни борби за освобождение. Никога не съм виждала българско знаме, та се боя ще са умеели да го направя така, както трябва, са думите на Райна княгиня. Не само тя не е виждала българско знаме. По онова време България не съществува като държава, а се намира под чужда власт вече близо 5 века. Затова за първообраз на знамето служи друг флаг, получен от Румъния и принадлежащ на комитета в Карлово. Малцина знаят, че Райна княгиня е била упреквана за неуспеха на Априлското въстание и когато се връща в Панагюрище, не е била посрещната с хляб и сол. Вижте, всъщност най-тежката страна, може би от духовна гледна точка, е упрека тогава, но той бил не само към нея. Той бил към всички ръководители и участници в въстанието, но това не е, аз го оправдавам до някъде. Не съм склонен да кажа, че хората, които са излезли и са преживяли всичко това, нямат някакво основание. Въпросът е съвсем друг е на мъченията, на които тя е била подложена. Много така добре описано Мак Гахан случая, когато тя е разкарвана в една каруца и се излязли туркините и се фърляли развалени плодове и по нея и камъни дори. Това не го знае. Така е разкарвана и в Пазарджик, и в Пловдив. Дори да бъде затворена, тя преживява всичко това. Но резултатът е, че за съжаление, тя е останала следа в нея. Тя с единия крак е леко цяла. То това се знае в рода ни. И то вече времето се проявило и тя умира много млада, на 61 година. Шие обаче още 3 знамена, нали така? Шие, да. Да, във връзка с 25 години на Априлското въстание шие знамена и всъщност едното, което в Панагюрище се пази, е точно едно от тях. Ако вие имахте възможност да поставите това знаме някъде в дома си, къде щяхте да го сложите? Знаете ли, това знаме не може да е притежание на един род. Наследниците на Райна княгиня днес ревностно пазят нейните вещи. Този съндък също е една покривка, която тя е извезала за сватбата на третия й син Владимир. Останала рано вдовица с многобройната си челяд, Райна Дипчева е принудена да се върне към акушерството. Като единствената дипломирана акушерка в началото на миналия век, тя е канена да акушира от посолствата и на по-заможните българи. Нейна е идеята за създаване на майчин дом, болница, в която и днес се раждат десетки бебета всеки ден. В същото време тя съвсем безкорисно акушира на бедните жени от нейния квартал Банишора,
и от съседното село Орландовци. В знак на благодарност, село Орландовци за кратко 5 години е преименувано на Райна Княгиня. После връща старото си име Орландовци. Защо, ще речете? В село Райна Княгиня имало училище Княгиня Мария Луиза и не можело да има две княгини по онова време. Християните вярват, че Бог изпраща изпитания върху човек или род и после ги възнаграждава с благодат, с добро. Вие усетили ли сте това добро да се е посипало по вас, по рода ви, след всичко е живяно от предците ви? Вижте, достатъчно е това, че една част от техния дух аз го нос. Това е... Това в живота ми е било винаги водещо и доколкото мога, съм се опитвал да... Това име да не бъде опетнено. Кое от всички съкровища в тази къща Здравчо е най-безценно? Най-безценното е естествено наследения дух. Няма нищо по-ценно от това. Тези хора ни предават духа и този дух ни формира българщината. Аз ви благодаря, че ни потопихте в този дух, че си поговорихме така, че се развълнувахме така, защото тази част от историята е вълнуваща, защото преди всичко много сърдечно. Благодаря ви много за това. И аз ви благодаря и ще винаги добре дошли.